Здравейте хора, днес е 13 юни, четвъртък. Сега отиваме към училище, обичайното, само че днес с концерта на Дълбой ще е малко по-различно. Във вечерта, супер ужасно време, обувката ми е скъсана отдолу и целият ми крак е мокър. Днес ще ходя си взем същите обувки, да се навъртяваме. И имаме аварийно 120. Вижте. Да. Слезнахме печната спирка. Вчера си взех цигари. Днеска имам като по чудо. И ще изчакам сега един приятел да дойде. И така. И така, и така, и така. И така. И ще се ви бос. Аре, чакай. Отново сме с Гошо. И Гошо. И Кристиян. Кристиян участва във всеки влог. Но ясно, аз съм звездата. И днес си изгря слънце! Yes! Ми да, така. И така, и така, и така. Изгря слънце и така. И се побърква. Да! Защо? Молодец човек. Ми да. Да бе, тя ми казва тема, измислих си даже. И каква тема? Темата за турски език. И да. И така хора, сега се прибираме. Днеска е много яко, отиваме на The Voice-а. Гошо идваш. Много ясно е, как нема. Така Гошо идва, ако се засечеме там. Само преди това на лостовете малко. Ще И бегаме. малкия ще идва. И малки ще идва. Малки няма се вижда. На стълба. Ще го закрътички. Ще качва на конче. Еми да. О, капе. Еми. Машината. Сега се прибираме, чакаме 613 да дойде насам. И после се ходим към нас. Отиваме да се оправяме и излизаме за концерта. Какво правиш, Катя? Не барай! Не барай микрофон. Цигарите ли искаш? Не искаш. Днес ти дадох една. Мате сега два пъти. И сега се прибирам. Бате пет човека. Аре, чак. Аре, ще ви Вчера после. говорихме простотител го е качил бат. Това е пътечка. Снима. И здравейте отново на всички. Днес е 4 часа 5. Не съм снимал много, защото си пазах кадри за концерта, който е след 3 часа, обаче аз след 2 часа ще тръгвам. И в момента обикалям като пълен тапак. И се чух да правя 2 часа, докато отивам към моите приятели се съберем. И също ще обикалям някъде, така например. Ще вижда много добър квартал. В нас правим ремонт. И реших да се изнеса и отида на концерта, защото и без това ми е тъпо и ходя като тъпак с тази камера, както винаги. И съм влогинг, съм шит, съм даскал. Ще обикалям, хората ме гледат странно. Ще видя ли някой тука, няма никой. Ще обърна, ще се правя тъпак, защото съм тъпак и така. И така. После към 7 часа пак ще снимам. Като тръгвам към моите приятели. Защото ние се разбрахме 7:10 да сме пред едно магазинче. И съм с някакви официални обувки. Погледнете. Свикнал съм се гледам с маратонки и това в момента ми е някакво много официално изглежда. И в момента наистина съм много странен. С тази камера, в този фото. Още не съм свикнал между другото. Чувствах някакъв тапак да си говоря сам. Също говоря на вас, обаче вие го гледате, аз също време си говоря сам себе. И е малко тъпо, но се свиква. Но аз за сега не съм. Както ви Кемо, първите влогове се чувствах като тапак, ходих така. Сега свикнах. Сега ще седна, ще папна една цигарка. Какъв лав, ще папна една цигарка. И да. И си обикалям, ръката ме заболя. Ще ходя да седна на епичната ми беседка, моя любима. Ще се обиколя. И ще ходя куче. Само кучето беше яко. Не се затворя вратичката. Не се затворя вратичката. И да продължа с паметта пак. Хората ме случат странно, сериозно. Обикалям си аз, обикалям си. И какво ще ви говоря? Арчо. На всички. Добре, Бояна.
Всички ерквитват. Влогвам си, бе. Влогвам си. Сняг, виж всяк. Това е нас. Качваме ли се на това? Не, чакаме. И кажи здравей. Дай време да държи камерата. Гей. Сладка е. Съм влогинг, bitches, само отиваме към The Voice. Не! Дай, че го спра! Бръснах слона. Бръснах слона, гледай си работа. Няма. Няма се бръсна и месец слона. Напух за тебе. Аре! Е така. И сега чакаме 22 да ходим към... Стига тия влогове. Какво? От една седмица, да. От как си взех телефона? Не! Хубаве! Хубаве! Много смешен, да и беше с ребели рак с родея. Не бе, аз снимам в друг профил. И затова. Може ли да влюбиш в камерата? Може и да те ритна. Колко? 5. Бе! HD, бе! Много фешен. Ти какво знаеш? И сега чакаме един приятел епизод и ще ходим там. Снимам, някой не пъти. Тези, които са били на The Voice концерта, кажете как им е. Защо? Това не е ще си. Хлебарио! Зата ми мен да ме има. Кажи, бе. Здравейте, хора! Здравейте, хора! И сега ни кажете най-големите простационни богеми. Не, аз снимам в това. Аз снимам за моят си профил. Кой ще ми гледа мен профил? Аз стигна. Още няма. Е така да е, освен ти. Ще качим на следващото. Сега ще на следващото се качваме. Абе те ще долу, бе! Сей! Какво се нервничиш тук? Ама, ще ми кажа 9:30 да тръгваме, защото майка ми ще ги накаже, ако не са 10 от тях, са 8. Да. Не е 8. А колко? Да, ще каже колко. Не знам колко. 7:34. 7:30! Да, точно така. И 33. О, хлебарен медитай. Трябваше без 10 да Хлебаря. тръгнем всички. Медитира Да тук, може да разбира намериш всичко. някакви места до сцената. С никой не Помня место да хлебаря да си. да си плюша да се прещя. Да знаеш, че се става много лош. Добре. Е, там чакаме от този бог да се появят 3 момичета. И да тръгваме. От тия коли, знаеш. Що? От тия коли баш ти слуха. Какво им каза? Микрофонът ми е тука. Някъде. Дочезнал, ето. Сега вече ставаш чохло. И после... Да. После снимам от концерта, сега да не ви губа времето, без това много е късно днеска. После ще снимам едно това. Аре, чао. Ето ни тук. Всички сме проснати. Двойкинда трамвай. Пълна лудница. Всички викат. Аз си блоквам. Ей! Ми ти няма да плювнеш въобще. И сега отиваме той почти 8 часа, съм малко почва. Ще се набутаме някъде. Повечето от нас тръгнаха, защото трябва да се изчакваме. И аз да и чакам. Бойки на трамвай. Свиквай! Тихо пъти, бе. Гледай го. Много искам да изритам нещо. Ми, ритай. Аре, чакаме ви на... Много си зле. Виж ми сега, ще кажа, ти го пръска. Сега, като отиваме там, няма. Какво правиме? Влогваме, Иване. Влогваме. Айде бе, мамо. Викайте му Сашо, защото е пълен Сашо. Викайте му Иван, защото е Иван. Викайте му Ники, защото е Хлебан. Викайте и Фели, защото е Фели. Викайте му Наско, защото е Наско. Викайте и Бени, защото е Бени. Знаеш, че потъваш в тъпотия. Осъзнавам се, че потъм в тъпотия. Снимам си деня. Няма ли нищо лошо? Вижда 5 мегапиксела. Иван! Тъмнел. Пиксели, бат. Пиксели. Тъмнел. Екстра. Имам си тъмнел. И яра почва да ви говорим, защото няма какво правим. Ние нищо не се виждате. Добре, хора! Тук кръстим! Снимаме Дриско. Снимаме, размазваме се, Виктор, Боян! Това е Боян! Вземай като не може, защото е яко и защото сме яки. Да идва микрофона. Еди тука, който е бил тука, ще моя майката ще го взе. Да се напиете, се напушите.
нещо и всичко. На яката песен. Иван, Виктор, Дани и всички сме тука. Бей. Да, тук трябва да креща, за да се чувам, обаче... Не съм сигурен дали ще се чува нещо, обаче. Какво е ще? Пускам края, да ме почне да направя. Утре си за утре и не зная. Пускам края. Ето го Боян. Снимам го, БСП Шейк! Шейк! Откъде бе? От чатрата, отидете, взимайте! Колко пари? Даваме! Николко. Безплатни вам! Заро! О, къпълотим си взема, аре! Аре, тя ще им после! Пак снимам! Бояне, кажи нещо! Здрасти! Разбивам тя! Шейк! Аре, чао! Те ги разплашват! Еба тя в колата! Абсурд! Ако ми пита, направо го подмлади. Пакета за коли. Нас пет! Оферта. Еле такова много горе има само! Но кажи здравей! А така! А сега си ти, може би едно и 9 ТДИ. Колата ти нали разбираш? То, дето част от първикачо, друг цел, дето е до моето, сте го ограбили. Бяхте откраднали първо там колело, после сте го ограбили целя. Аз ще снимам, ето, влог във влога. Хубаво. Аз ще снимам влог във влога. Снимка във влога. Аре, не, аз искам. А така, ето, ето това е. Армакс. Тук е голям разбрат, здравей, кажи здравей. Ще е като колата ти, нали разбираш? О, аз снимам за влога! Там къде талент? Ай, бой! Погледайте после колко много хора има. И назад продължава. Там, навсякъде. В камера. Сега си ти, може би едно и 9 ТДИ. А жена ти е като колата ти, нали разбираш? Влог, мане. Дашо! Хванах ли тебе 10-5, а? 10-5 те хвана! Хвана ме я първа! Но и 9 ТДИ. Подари ме до главата!
Това е блога! Не! Е, това е абсурд! Новата песен ли? Чакайте, чакайте! Аз ще влогвам! Дебела писа! Две! Едно! Фанари, нагоре, не към мене! Давайте! Почва най-доброто лято! Това е новата песен на абсурд! Влогване, снимки и всичко си имаме. Чакай, смейте. Ще държим, айде. Конче! Боян, бате! Боян! Бояне, пусни ме! Сега ще падне! Очаква да е новата песен, цено. Боян го хване него да запеса. Безплатно ДЗП и влогове и всичко. Аре, ще снимам после. Какво става, хора? Видяхте концерта, сега съм си нас 11 часа. Чакайте. 11 часа. Сега ще лягам след малко, качвам влога в 11 и съм много рошъв и ще видим после, утре. Сутринта, вечерта за вас. Ай!